Всички да залягат, влиза Джони Ерор, MC Тарадор, Хесолен, Електрод. Свързвам нервни възли на пациенти с нужди от когнитивни психотерапии. Народ хипнотизирани, себе погълнат, зависим, крият си изгнилите души в трезор. Наглото им его разсветя при първа възможност да ти стъпят на главата. Копале на тази земя, всеки втори при себе говори кои числа, градът, живите мъртви шизатът и няма и да има и сила да спре цивилизационния разпад. Краят ще бъде шивен парад, готов съм да търся разпад с бухалка, ако трябва да бъде и нига в тая игра. Нига в тая игра. Нова диши ново, гледат умело, създали са нещо дълбоко. Живеят на живо, но чува се нещо безкливо и плейбека ви няма и спаси, моля ви слезте. Това не е паркинг с места за инвалиди, ями живи. Критики не понасят въобще душевно, лесно раними. Поставили са се в терариум с купол. Не можеш да ги пипнеш, не можеш да ги бутнеш. Превъзхождат ми стробокия си ум. Единственото тип нещо е дълбокия ви сън. Меркурий, за да е ретрограден, трябваше да се върти около нас. Не са ти виновни планетите, че си се подплъзнал на банан. Виновен си ти, че не гледаш, не вървиш. Виновен си ти, че не вярваш в себе си. Виновен си ти, че отблъскаш приятели, за да научиш нещо. Може би трябва първо да си виновен ти. В катастрофата не остава място за Бог. Смъртта